Днес по изключение неделно Евангелие няма да има. Причината е, че когато в неделя се случи празника Рождество на Свети Йоан Кръстител, както е утре, в храмовете се чете началото на Евангелието на апостол Лука, разказващо за живота на предтечата. И тъй като вярваме, че най-добрата проповед за Свети Йоан Кръстител е неговия живот, решихме да ви разкажем за него. Името му означава Божия благодат или Бог помилва. Почитан като застъпник за всички вярващи пред Бога, през лятото на 2010-та, чрез него Бог прояви милостта си към българските земи. При археологически разкопки на средновековния манастир на остров Свети Иван край Созопол, учените се натъкнаха на необикновена находка. Там, където е била основата на олтара на манастирския храм, бе открит древен мраморен реликварий. Днес е щастлив ден наистина за целия ни екип. Тук се съхраняват мощите на светеца, на когото е посветен този храм, на Свети Йоан Предтеча. Догадките и предположенията започнаха веднага. Дали в реликвария от остров Свети Иван наистина се намират част от мощите на предтечата? Отговорът, макар и относителен, дойде точно след 2 години. В средата на юни 2012 два екипа от учени от университета в Оксфорд и от университета в Копенхаген заявиха, че костите, открити в реликвария от Созополския остров, са на мъж, произхождащ от района на Близкия изток, живял през първи век от новата ера. Тоест, свързан е с земята и епохата на Свети Йоан Кръстител. Но дали това са част от неговите мощи? Учените не могат да отговорят категорично, макар изследванията им да намират косвено потвърждение в Новия Завет. Дългочакана рожба, Йоан наистина е истинска Божия милост за своите родители. Син е на еврейския първосвещеник Захарий и съпругата му Елисавета. Тя е роднина на Мария от Назарет, което означава, че Исус Христос и Йоан Кръстител са братовчеди. Когато Спасителят се ражда, братовчет му Йоан е на 7 месеца. Бог го спасява от клането на младенците във Витлеем. Майка му Елисавета се скрива с него в една пещера, която става невидима за палачите на Ирод. Но загива баща му Захарий. 40 дни по-късно от мъка по съпруга си умира и Елисавета. Йоан остава сирак. Отгледан е от роднини, макар житието му да разказва, че бил хранен от ангели в пустинята. Там всъщност се озовава по-късно. Когато навършва пълнолетие, се оттегля от света и приема живота на аскетите. Носи груба дреха от камилска вълна и прекарва дните си в пост и молитва. Храни се само с див мед и акриди, вид пустинни скакалци. Както казва писанието, нито хляб ядял, нито вино пиел. Когато навършва 30 години, Йоан е озарен свише и започва да проповядва на хората духовно очистване. Така ги подготвил за предстоящото идване на Месията, т.е. Спасителя. Покайте се, защото приближи Царството Небесно. Изправете, подгответе пътищата пред Господ. Т.е. не вървете срещу волята на Бога и бъдете готови да го приемете с чисти сърца, зовял той. На всеки, който иска да изостави греховния път, Йоан предлага покайно потапяне във водите на река Йордан. Умиването на тялото символизирало пречистването на човешката душа от всички скверни дела и помисли. Скоро при аскета в Йорданската пустиня започват да се стичат последователи, които го приемат за свой духовен учител. Учелници като него по онова време имало немалко в земите на древен Израил. Но това, което превръща Йоан в уникална личност на християнската история, е, че той разпознава в Исус от Назарет Сина Божий, т.е. дошлия на земята Спасител. Йоан получава откровение и посочва Исус на събралото се множество край река Йордан с думите: „Ето агнецът Божий, който идва да вземе върху себе си греховете на света“. Така за християните Йоан става предтечата, т.е. последният пророк, предсказал и показал въплатилия се в човешки образ Бог. Затова църквата възпява Йоан като утринната звезда, която предвещава настъпването на благодатния ден, озарен от духовното слънце Исус. След кръщението на Исус Христос, Йоан Предтеча продължавал да зове хората към покаяние и да изобличава човешките пороци. Не се страхува да издигне глас дори срещу безобразията на тогавашния владетел на Юдея, Ирод Антипа, който изоставил съпругата си и прелюбодействал жената на своя братовчет, Иродиада. Владетелят иска да убие Йоан, но се страхува, защото народа го почита като пророк. Затова го хвърля в затвора.
По време на един пир обаче Ирод Антипа е принуден да изпълни молбата на Иродиада и дъщеря и Саломе и нарежда Йоан да бъде обезглавен. Самото съществуване на аскета било непрестанен укор към техния греховен живот. Йоан завършва мъченическите си дни, знаейки каква ще бъде участта му, но вместо да мълчи, предпочита да изобличи грехът в двореца на Ирод, следвайки своя дълг да говори истината в името на Бога. С разпространяване на християнството, мощите на свети Йоан Кръстител стават обект на особена почет. Манастирът на Созополския остров Свети Иван вероятно получава малка частица от тях някъде през 5 или 6 век. Имаме зъб, част от челюст, част от ръката. Това е неимоверно богатство за цяла България и за целия християнски свят. Въпреки че учените избягват да обявяват категорично, че откритите кости са част от чудотворните мощи на Христовия предтеча, църквата не споделя техния скептицизъм. През юни 2011, точно за празника рождение на свети Йоан Кръстител, откритите преди година кости тържествено бяха пренесени в обновената Созополска църква Свети Кирил и Методий. Те и досега привличат хора, независимо дали става въпрос за поклонение с искрена вяра или за едно обикновено туристическо любопитство. Честит празник на всички, които утре ще празнуват деня на свети Йоан Предтеча и Кръстител, като празник на Христовата църква, а не като ден на билкарите, магьосниците и кой знае още какво. Днешната ни среща завърши. До следващата събота, уважаеми зрители.